all right, everybody. 5, 6, 7. Раз, два, три, 5, 6, 7 и 8. Пускам 2, 3. Контра, пускам с дясна, хващам с дясна. 2, 3 и 5, 6, 7. Лака. Раз, 3 и 5, 6. Назад с нея. Раз, два, 3 и 5, 6, 7. Раз, два, 3. Вече без да пускам 1, 2, на 3 тегля и довършвам с допълнителен сигнал. И 1, 2, 3 и 5, 6, 7. От отклонение. Контакт с ръка. 1, 2, 3 и 5, 6, 7. Аз ви бях препоръчал това движение. Не беше положително. Другия фронт. Зад натискам. 5, 6, 7. Готов съм. Готови сте. 5 и 1 готов. Водеща дясна 3, лявата ръце, вдигна от раменния крос. Раз, два, 3. Контра 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6. Плавничко. Раз, 2, 3, 5, долу 7. Вижда се пред нея. 2, 3, 5. Хвърля на 7, 8. Раз, 2, 3, 5. Без да пускам. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, 2. Пащам. От 6, 7, може би това зависи от кавалера. 7, 1.